не се е намерило нищо, което да изсъбере очите. Обикновено някои го четат като не се е намерил никой, но това е повече от никой. Нещото е, може да бъде всичко, не само човек. Така че не успях да измисля финал на този разказ и той остана така. И аз мисля, че така е по-честен е така разказ. И това сигурно е направил, сигурно е било, разбира се, част от проблема за академията. Но имаше адски много истории около сляпата Вайша и част от тях ги разказа Тео, той ще разкаже сигурно отново. Една от историите, която много харесвам, е на майката на едно момиче, което ми писа, майката е била болна вече в крайен стадий, с особен проблем, в който нямаш емоции. Не знам как се нарича тази болест. И която, като е видяла заставката на сляпата Вайша, която се въртеше по БНТ много често, е стояла и говорила само за сляпата Вайша и тогава е започвала да изпитва емоции, започвала да се усмихва, казала, че чака този филм и го е дочакала и е починала седмица по-късно. И много такива истории. Преди малко подписах книгата на една жена ми даде за едно болно 12-годишно момиченце от Пловдив, което живеело с сляпата Вайша. Също така преди месец пък дойде едно момиче, което не вижда и каза, чакаше ме след часовете и каза, аз съм сляпата Ваня и много искам да направим една среща с моите слепи колеги от читалището в София, Брайл. И направихме тая среща и беше особено вълнуващо да видя как те четат разказа на Брайл, минавайки с пръсти, нали знаете как четат слепите хора, минавайки с пръсти по изреченията. И това е наистина все едно сляпата Вайша чете, сляпата Вайша. Много особено усещане, защото четеш през пръсти, четеш през докосване, по друг начин. Така че това са наистина неща, които не могат да се измерят, които са оттатък номинациите. И мисля, че Тео има такива истории. Аз имам една друга история, сега тъкмо ми хрумя. Всъщност това е много, много вълнуващ за мен момент, защото не знам дали знаете, но аз съм завършил тук в Пловдив, в сценични кадри и съм живял тук 5 години. И винаги, когато се връщам, направо реве ми се и сега пак е същото. И особено сега пък в този момент, една от причините вие да държите тази книга е този ъгъл тук, е този ресторант. Преди 30 години тук се помещаваше един ресторант, който се казваше вегетарианския ресторант. Което беше едно такова доста долно място. Имахме един майтап в училище, че ако видиш сляп, глух или сакат да е тръгнал на някъде, той ще заведе към вегетарианския ресторант тук на ъгъла. И всяка вечер идвахме с моите си ученици и познайте какво ядяхме, яйца на очи, разбира се. Така че това е първата история за Вайша, яйцата на очи на ъгъла.